Cię, nali. Je te touche, ben, j'ai couvert dans un lit. Poste, j'ai ce nom, et ça n'est pas ça que nous lit. Здравейте, драги зрители! Аз съм Васко Кръпката и първо ще свира, после ще говоря. I was born in the dark. Mama died and my daddy get drunk. He left me here too. I all go in the middle of tobacco room. I'm gonna leave a rusty shop. All my head was hanging on my back. All you know, Hollywood, in a place called tobacco room. Tobacco Road.
Е, едно парче, което е много, много старо. Много по-старо от песните на Beatles и Rolling Stones. И е претърпяло какви ли не, какви ли не, какви ли не варианти, кавъри. И тази вечер го започнахме по този начин, импровизирано. В предаването Карай да върви, това е блуз. Сряда вечер, телевизия Скат, здравейте! Както се досещате, ние ще посвирим за вас на живо тази вечер с моите гости и най-вече те ще ви посвирят, защото това е техния концерт. Искам да ви кажа, че се връщам от един концерт в центъра на София, който беше страхотен блусарски концерт. Казваше се Чикаго Блус Маратон, организиран от фондация Приятели на Чикаго по случай Денят на независимостта в щатите на 4 юли. Веднага искам да кажа, особено от ефира на тази телевизия, че в никакъв случай не съм чуждопоклонник и винаги съм бил българин. Но блусът ме е направил интернационалист. Блусът ме е докоснал до мъката и до сърцата на всички готини хора от целия свят без граници. А границите за мене са за митничарите и за техните храненици, които обикновено са, нали знаете къде са хранениците. Затова обичам блуса. Затова обичам този празник и затова се радвам, че блусари, хипари, панкари, метали, индианци празнуват този празник. Това не е празника на лъскавата страна на нещата. Това не е празника на големите концерни за оръжие. Това е празник на свободата. И аз се радвам, че направихме този концерт. И затова, някой като ми каже тъпите американци, аз казвам, добре, имаш предвид индианците или моите герои от Мисисипи. Защото това са американците. Другите са европейци, испанци, ирландци, какви ли не. Така че не ни взимайте за чуждопоклонници за това, че изпълняваме тази музика. Не се застраховам. Само казвам, винаги съм чакал този момент да дойде 4 юли и да имам предаване и да ви го кажа, уважаеми зрители на предаването. Карай да върви, това е блуз. Блузът, който започна от делтата на Мисисипи, обиколил е целия свят. Стигнал е до делтата на Перловската река, даже дет се събират с Владайската зад Малашевските гробища. И е създал хиляди, хиляди групи, които естествено лека по лека преминават в рок, рок-н-рол, метал, джаз, свинг, дори реге, пънк и така други разклонения. И така, тази вечер на гости ми е групата Хайбол. Висока топка, разбираш ли? Не. Не е висока топка. Не е висока топка. Хайбол, уиски със сода. Ха! Тази вечер на гости са ми американското измерение, българската група на ракия с салатка или ракия с пиринска вода, уиски с сода. Свобода и демокрация. Нека се кръщават както си искат. Важно е да свират готина музика. Хайбол, дами и господа, Роко и компания. Вие сте момчета, това е вашия концерт. Сега ще свираме една също толкова стара песен, колкото Табако Роуд. На великия Честър Бърнет, както го знаят Холенуф. Е така, следващото парче се казва Evil. Can't sleep at night, my
Иво. Иво. Следващата песен. Така, ние много често обичаме да си свирим. Тя на ZZ Top. И обикновено посвещаваме на всички лоши момчета, които правят така, че един вид са катализатор на всякакви събития, обществено значими. Тя така си казва, аз съм лош и обществено значим. Защото все пак някой трябва да поведе крак и тогава те опитва се втурнат. Следващата песен е Unbed and Nationwide. Talking.
Така. Общо взето, това беше парчето за лошите, а сега от нас, нали, предстои, как се казва, най-трогателната част. Сега ще свирим една наша песен за първи път пред повече от двама човека. Е, това е едно парче, което още няма име. За сега ще се казва "Ще бъда тъжен". И е, така. И след това ще поговорим. И така. Следващата песен ще бъде тъжен. Не бъде тъжен и няма да поискам от радостта ви ни или кристал. На паста свинска радост ще кискам, да плюя мръсния ви идеал. Измисли за пустата си ще сложа, за да се окапете, че гробът се положа. Ще ми няма да говоря и няма повече да гледам вашето небе. Да ни отвори, да ми се затворя, да злобна ярост ще изпълня моето сърце. Измисли за пустата си ще сложа, за да се окапете, че гробът се положа. Hello, this is Eric Sardinas. You're listening to Vasco Kripnica. Kripnica. Kripkata. Blues Show. Казал го. Vasco Kripkata. Казал го, момчето. Добре, момчета, седнете. Михайло. Заповядайте. Ето тук да си говорим. Драги зрители, вие сте с предаването "Карай да върви, това е блуз". Тази вечер групата Highball. Мисля си колко хубаво щеше да е да се казвате Рококо, защото Роко и компания. Обаче, като сте решили да сте Highball, бъдете си Highball. Няма значение. Да не сте ме поканили за кръстник. Така, сега ще си говорим. Приседнете малко. Тук премествам стойките, защото пречат. Заповядайте. Ето тук. Ето тук ще седна.
Така. Ето ти на тебе едно микрофонче. Не знам дали работят всичките. И така. Разказвайте, представете се първо, кажи си името. Здравейте, аз съм Бисер. Съм барабаниста на Highball. Съм Роко. Роко. Свиря пе, е такива неща. Бус, рок и рол. Страшно, така. Много яко забихте, пичове. Така ще старски звучите. Толкова се кефа. Аз съм Андрей, съм басист, дебели зъжици, така нататък. Добре. Аз съм просто усвирен. Свириш. Добре, виждате моите координати, драги зрители. Можете да ми пишете и да се обаждате, когато минавате през Фейсбук и разните други интернет пространства. Сега, разказвай, групата Highball. Кога се създаде, защо и как? Кога, защо и как? Отговаряй сега тук. Групата Highball, така, стана един спонтанен проект. Ние деляхме една обща репетиционна в различни формации. Обезичко микрофон, да. Вече ми така тъгон. Да, извинявай. В различни формации и почивахме, така, миналия юли-август и четиримата бяхме така някакви отпускари, по заместване. И на едната група един го няма, на другата другия го няма и ние лека по лека почнахме да репетираме заедно. И се оказа, че работата върви, става хубаво, приятно звучи. Така, доволни сме, разбираме се, като хора. И така, в смисъл това, ако някой има нещо друго да добави. Свързва ли ви тази... Беше точно преди една година. Не, на микрофон, моля те. Да, мисля, че всъщност беше точно преди една година. Точната дата не знам, но е около плюс минус два дена. Докарали сте страхотен? Може да правим една година. Напипали сте този шейсетарски звук, този хипарски привкус на блуса, блуса и рок-н-рол от началото на нещата. Страхотно, автентично звучите това. Мисля, че в днешно време си е направил виш пилотаж. Ами, малко групи, къде, според мен, свирят така музика. Да, да. Така насочена, защото не е толкова вървежна, така да се каже. Ами, смятате за стара, явно. Смятате за стара и искате нещо ново. Няма лошо в това. Ние отдавна се свирим, всеки е свирил в различни формации, и в по-хард и хеви и така, но рокът на събра и така разбрахме, че това е така стила, който ни пасва много добре. И така продължаваме. Страхотно. Хем е бус, хем не. Ама не, то всъщност е чист бус. Абе, само, че е малко, глеса, малко по-изнесен. И така. Но не, че всъщност това... Това са много банди в историята на рок-н-рола. Са свирили тези неща. Линард Скинър, Олман Брадърс Бенд и... Там гоним едно. И всичките стари банди, които тръгнаха от блуса и го развиха до рок-н-рол. Добре, значи групата може да се каже, че е на една година, така ли? Да, аз мисля спокойно можем да кажем, че една година, защото наистина беше по това време някакъв, не си спомням кога точно. Като в тази формация. Иначе, ние се познаваме и сме се свирили. Да, да, но като Highball сте... Да, Highball сме, една година си вид. Една година. И каква е идеята? Да се кефим на музиката, която правим. Рок и рол, да се кефим ние, да има на кой да го правим този кеф. Хората, които ме слушат, че те се кефят, за сега е добре, смисъл, не така. Отзивите са приятни. В смисъл, никой не е пострадал от вашето. Не, никой не е пострадал още от нашата свирене. Така шумничко е на моменти, някой път не толкова, а по-скоро шумно. Много си е добре. Добре си, добре си, така. Китарно. Това е идеята. Имаме зрител, здравейте, добър вечер. Да, чуваме. Добър вечер. Добър вечер. От Велинград се обаждам. Велинград. Много ми харесват бобчетата с пресипнал глас. Звездски, това е буза, това е рока. Ласко. Леко дрезгав глас, браво. Велинград, пресипнал, ревящ, да и ручен вид, ще може много шик. Има енергия, енергия. Енергия, така е революцията, така ще победиме. Това е много ми правят тя така по-тексаски. Аз съм американски възпитаник, днеска е ден на Америка, поздравявам ви за всичките тон да карате и когато се видим в Велинград да дойде цялата група с тебе. В Велинград, в клуба, да дойдат в рок клуба, там да ги поканят. Те ни гледат от клуба тази вечер и ще ги поканят с предполагам, ако ги харесат. Надявам се да ги харесат. Трудно съм обадил, а
аз си казах и ведо. Жив и здрав бъди. Поздрави, като чуеш, че Хайбол ще свирят в Велинград в клуба отдолу под театъра, да ги посетиш. Да. Чао, поздрави, благодаря. Добре. Между другото, в много градове вече има рок-клубове и да, те гледат предаването в сряда. Има раздвижване в това Хайбол, здравейте, добър вечер. Ало? Алло? Ало? Да, здравейте. Здравейте, чуваме ви. Васко ли? Да, аз съм, здравейте. От Смолен се обаждаме, поздравяваме ти и хубави момчета. Благодаря. Радват на много, пускат по програмата, най-хубавото нещо е вашето предаване. Пожелавам да дойдат в Смолен, да изнесат един хубав концерт. Благодаря. Идваме. Може. Приятна вечер на всички. Всичко хубаво, поздрави на прекрасния град Смолен. Ето, гледат ни от цяла България и се радват, че има рок-н-рол. Такъв, какъвто е рок-н-рола на живо, в мазета, гаражи, къде репетирате? Имаме една стаечка там. Добре обзаведена, прилична. Събираме се. Така, централно място в интересността. Не е толкова мазе. Добър вечер, здравейте. Добър вечер. Добър вечер. Обажда се басиста на Bad Rock. Живо здраво. Здравей. Роко Грудев трябва да се сети. Един негов селски. Здрасти, Коко. Здравей. Ами, искам да я поздравя. Музиката ви е велика, вие сте велики и просто много ми харесва. Много ти благодаря. Лека по лека, всички по този път и вашата банда е много добра, аз съм много доволен от дебюта ви миналата седмица, по-миналата вече. Железни, ще стане работата, много добра. Важното е, че рок-н-рол има и се случва на все повече места. Това е много хубаво. Това е едно от най-хубавите неща, които стават в принцип последните една-две години. На фона на всички, да не почваме тази тема. Е така, благодаря колко, лека. На фона на всички простоти. Да. Добре. И репетирате в стаечка? Имаме една стаечка, смисъл ние вече сме така, нали, не сме на тази възраст, дето хората правят кариера в музиката и се забавляваме. Не, няма проблем, смисъл, искам да кажа, че сме си такова. Фото е на възрастта, момчета. Да, съм. Кога си роден ти? Не казвам. Ти имаш ли детско столче за колата, като ходите да свирите? Нямам кола. Каква възраст ще ми говориш? Нямам кола, сега карам шофьорски курс. От детски столчета имам две. Имам седалка и детско столче. Еми две деца имаш. Да. Поне за две знаем. Да, да. За две се е чуло, да. Как са децата? Децата са добре. Сега са с майка си. Предполагам гледат. Поздравим децата. Да поздравим милите децата. Моите момчета хубави и така. Аз също искам да поздравя моя баща, който днес има рожден ден на 4 юли. Той е много голям пич, той ме е научил на така хубава музика, винаги сме слушали само хубава музика вкъщи и така. Как се казва той? Наско. Наско. Айде, момчета, давам ви тон, сол мажор. Честит рожден ден на теб, честит рожден ден на теб, честит рожден ден, бате Наско, честит рожден ден на теб. Не, браве, изпяхме го на български. 4 юли, хубава дата да се родиш. Оглед на 4 юли. Велик хил, любим. Много. Бате Наско. Ами, да, и аз така някакси... тук има голяма, нали, битка в България. Нали, всички тъпите американци, не знам си какво. Пък аз ги разглеждам от към музика и от към настроение за свобода и затова обичам този празник, наистина. Някакси ден на независимостта. Да се опитваш да си независим, това е голям пилотаж. Вие чувствате ли се поне малко свободни и независими в днешна България? Кой? Вие. Кой всички вие. Смисъл, че... който... Много казвам, който свободни, защото от всякъде не ограничават. Не знам сега
много неща така, и ясти, и пасти, и цигари, и всичко забраняват. Просто... Какво? Преди цигарите? Аста, там за интернет. Не ли акта? Акта ли бяха? Да, както да върви. Да правят каквото искате, обаче така някак по всякакъв начин се наограничават или поне така го усещаме, въпреки че много не ни покъне, че все пак се чувстваме свободни, защото правим това, което искаме. Но... Освен това, аз веднага ти казвам, че в момента си казваш мнението по една национална телевизия. И това мисля, така, че това е един вид свобода. Така. Това е един вид свобода. Имаш право на това. Когато аз бях на твоите години, нямах това право. Така. Или можех да загазя, ако си кажех мнението и ако мнението ми не съвпада с властта. Здравейте! Добър вечер! Искам да ви дам надежда малко да се... Така, да сва... Защото, знаете ли, по цял ден хода по улиците на тази държава и кой ме спре и само за лошите неща от живота ми говори. Колко е гадно, как сме... Да, така е, лошо е, тъжно е, ограничени сме. Обаче мен ми се иска да имам надежда, да имам порив за нещо хубаво да видя и от другата страна на кантара. Да му се не види. И затова така. Добре. Значи, да кажем, че свободата е относително нещо и дали сме свободни и независими в тази държава, не може да се каже твърдо да. Свободата, брат, е нещо относително. Е, казал Джим Демър. Е нещо съблазнително. А ето след тази дива свободия, която беше няколко години, се знаеш, чалги, салфетки, не тогава фърляха пари, сега фърлят салфетки, че нали криза. Мисъл, хубаво да има някакъв ред. Кво фърлят? Обаче салфетки вместо пари, чалги жилите вече не фърлят пари по кръжмите. Къде ги фърлят салфетки? Салфетки? По техните си кръжмите. Имам наблюдение. Е, дега. Та, след тази цялата дивна свободия, дето всички правила се разрушиха. Смисъл, ама всички, абсолютно всички правила. Хората вече един към друг няма човешко отношение. Мисъл, влизат някакви норми на поведение, които дец казва, ако работиш, еди какъв си генерален директор, управител на някаква щогоре прилична корпорация, имаш право да прецакаш 10 000 семейства и вечерта да се прибереш и да спиш спокойно. Чисто някакви такива неща се навалиха. По друг начин се загуби свободата. Но това е доколкото хората са зависими от финанси и така нататък. А там не се, че те вървят по една друга причина. Но обществен договор няма в момента. Страшничко е на пътя. Всичко живо върви срещу друга. В България на пътя държа по черта. Абе, същата песен, слушам и в Унгария, същата песен. Хово, който свири пред 20 000 човека, преди седмица бях там, Будапеща. Васко, нищо не става в Унгария. Абе, викам, хово, имате, нямате една паркирана кола на криво в Будапеща. Такъв красив град. Отпусни душа, бе, служи малко и нещо на другата страна. И аз като някаква синя каска цял ден само успокоявам хората. И търса причини. Търса някаква причина, с която да дам някаква надеждите на хората. Трябва да се надежда. Има ли? Така, не трябва да се отказваш и да са вече всичко е така, нищо не става. Това нали, е друго. Ами той, дето е готов да прецака 10 000 семейства, просто не е от моето ниво. Не, филм, да. Не е от моят филм, да. Някакси знам, че винаги има такива хора и винаги ще има. Аз гледам другите, аз гледам тия прецаканите семейства. Искам по някакъв начин с тях да съм приятел. Да, чак да има спокоя. Ми така е то всъщност, нали, то общо взето всички хора, които се занимават с някакъв... А мен музиката в най-трудните ми моменти ме спасява и ми е била едничката надежда. Аз съм си тръгвал от вкъщи с касетка, с една най-скъпоценното нещо. Обръщам се и казвам, трябва да си взема най-скъпоценното нещо. И взимам касетка с един концерт на Цепелин и от друга страна Боб Дилан Будокан. Взимам си, това ми е най-скъпоценното нещо в живота и това нещо си го слагам, ай така слушам си го на един дръжкофон. Един приятел и това ме отнася в някакъв друг свят и това ме крепи в труден момент, дава ми надежда. Не знам, хората малко позагърбиха изкуството, а се тъпкат в моловете и
не търсят надежда в изкуството. Не, не. В музиката, в молбите. За сметка на това, пък ние пробутваме, когато можем, където можем, по всякакви количества и така. И това е смисъл. Какво? И винаги има хора, които така, нали, аз, нали, знаеш, много давно се опитвам да съберем някаква група, нали, то все нещо не върви, все някакви хора работят. Чакам от годините, чакам. Да, и все нещо не се случва, нали, то всеки е ангажиран, собственици, ангажименти, нещо, нещо, но... И сега, нали, мен почва ми става супер интересно, когато, нали, свирим някъде и идват някакви съвършено непознати хора, ева, а, пичо, много яко. Браво. Това е ето, жестоко. Получихте много готини обаждане, какво ще ни да, свирим сега? Пак... Селенград, Смолен... Хеви блуз. Хеви блуз. Хардкор блуз. Траш блуз. Айде, добре, свирете, момчета. Ние сме с вас. Целият екип. Тук това прецензирам ще ли? Нещо, да. Дами и господа, вие сте с предаването. Карай да върви, това е блуз. Тази вечер имаме едни юнаци, които изпълняват леко втвърден блуз и рок-н-дрол. Група се казва Highball, което в превод означава уиски с сода. На здраве, драги зрители! Това в оригинал е уиски с джинджифилова бира, обаче никой от нас не е виждал такова нещо. И затова ползваме българската версия. Не виждаш, но... Следващата песен е на великия Уили Диксон. Се казва I Can't Quit. Тя има в много версии. Ние сме избрали една, която така подхожда на нашия стил. Аз много харесвам един пич Пат Травърс, се казва. Сега ще свирим неговия вариант. Morning and groaning, you know it's got me down inside.
I cannot quit you на Уили Диксън. В някакъв така леко по-забързан вариант. Сега се налага да свършим една операция. Следващата песен. То така се случва, че нашите песни обикновено всички се разказва за влакове и за жени. Следващата песен е за един за един магически влак, който откраднал нечия гаджет, после го върнал и така. Това е някакво парче на Джуниор Паркър от около 53-та година. Той Елвис Пресли да свири после, кой ли не. Ние пак сме си избрали един такъв по-друг вариант. И така, в смисъл, почваме Mystery Train. Беше бързия влак от Каспичан през Първомай, Пловдив, София и така нататък. Е, следващата песен ще ни върне на нашата любима тема за платиха ли, не платиха ли, колко ареста остана, кой си плати сметките и така нататък. Следващата песен се казва Just Got Paid, платиха ли днеска. We'll be right back.
Платиха, не? И в джобчето остана само рестото и така. Това беше нашето парче. Така, от тази серийка. Последно ли, ако трябва, можем и свирим още едно. Само видим кое е следващото, може да направим още една световна премиера. Окей. Ще да свирим още една световна премиера, официалният дебют на една песен, която придоби популярност с една друга моя банда, която се казваше Барс. В смисъл включваше Бокси, Александър, Стефанов и Роко и Андон и Сашо и въобще смисъл така се казваше Барс, обаче сега в този състав тая банда пак отговаря на Барс, защото имаме, нали, Бисер, Андрей, Роко, Свилен и така сега ще свирим песента Looking for a Woman. Така. Beautiful.
pretty star and you. And for a while then she packed up her lady. She took me down, I don't leave my baby. But she was good, and I started searching for somebody new. But we got a knife, must get big lies. Must be sex machine, must move all I need. Now I'm looking for a woman. How you doing? This is Brian Lee coming at you from that Louisiana swamp down where those alligators play. And hey, you are listening to my man Vasco Krupa, his fabulous blues show. Turn up that radio. Това беше Brian Lee, голям симпатяга от Мисисипи. Добре, момчета. Заповядайте отново да си поговорим. Драги зрители, вие сте с предаването. Карай да върви тази вечер. Хайбол, Роко и компания забиват страхотен 60-тарски, 70-тарски саунд и звук. Роко, никога не съм предполагал, че мога да пееш толкова готин. Ми, той аз. И ние, ние. Това да не е някакъв плейбек, тук да не е нещо... В смисъл, аз не съм предполагал. Зависи, може ли само да поясня малко за тази песен? Защото това е едно такова приятелско парче от много хора, писано, създадено, така със странна история. В смисъл да ги поздравя, в смисъл обаче Сашо, първия басист там, нали, на първата група, в която учех, той написа песента и тя нямаше текст, имаше само спирката и Looking for Woman. След това други мои приятели, Краси, Валю и така нататък, свириха с друг текст на български. И аз по-миналата година, там като свирихме с Бокси и с другия Сашо, който направи всъщност този аранжимент готин. В смисъл седнах един ден и върху това Looking for Woman построихме историята, защо аджиба си търсим жена и така нататък. Беше много смешно, че това нещо се случи на 7 марта и на другия ден го дадах на моята мила съпруга, която много си обичам да я прочета. И просто да й го дадах да прегледа текста, смисъл, викам, харесва ли си? Защото на 7 го писах. Задах, че има 8 марта. Нещо има на 8 марта, някаква случка ли? Не, няма смисъл, просто й го дадах, тя само погледна текста и казах, мерси. Да не биде някакъв празник на 8 марта. Да не знам, смисъл, това женски празник, нещо е такова. Да, Роза Люксембург. Да, нещо е такова. И Вела Пеева. И Вела Пеева, кака цола, да, други такива. И Клара Маринова. Тук е така, основно кавъри правим. Роко е много претенциозен и много така държи всичко да е изпипано много добре, за да направим... Зрител, здравейте, добър вечер. Претенциозния Роко. Неверно. Не издържава.
на телефона. Значи много е претенциозен и той иска да изпие по телефона. Иска да е всичко на 6, за, нали, да влезе в употреба. Не е верно. Аз бих казал по-скоро, че Роко е стриктен, повече отколкото капризен. Всъщност той наистина държи нещата да се случват както трябва и да звучим както трябва. Когато някой кривне забави, имаме така един поглед, който веднага вкарва нещата в ред и в правилната посока, в правилното темпо. Диригента си е диригент. Така че диригента на групата си е Роко. Браво! Браво, изтигна си вече в диригент. Малко нескромно, но така, неудобно. Здравейте, всъщност... добър вечер! Добър вечер! Чуваме ли? Искам да ви дам бащата на едно от момчета, което свири и който е рожденник днеска. Да, дайте го рожденника, дайте го рожденника! Господин Балахуров на телефона. Искам да благодаря на момчетата за поздрава. Развълнувам се, благодаря на всички ви. Искам да кажа, че онова, което Васко е изпитал, ще бъде много трудно да го изпитат и тия момчета, но радвам се, защото тъпката е голяма преди 89-та година, а пък сега някакви си другими, но те са закърмени с това и най-добре го сна и там. Да, чието от дясна страна вас къпата и Битълс, просто нямам думи. Пожелавам много успехи, крепко здраве и всичко най-хубаво. И на бъдеще на предаването, Васко, всичко най-хубаво. Много ти благодаря. Много благодаря. Страхотно. Обади се. Рожденника. Сега си правят купон. Браво. Само така. Ние си продължаваме. Сега ще има малко хим. После на повторението, в събота вечер, ще си го гледате предаването без прекъсване. Тук има 2 минути прекъсване, но ние си продължаваме. И така, баща ти те закърмил с рок-н-рол. Да, вкъщи. На микрофона, моля. Вкъщи винаги сме слушали така, на един магнитофон Унитра. Той се слуша най-вече Битълс, ама и Боб Дилан, Пинк Флойд, Боб Марли и така. Основата? Значи той ти дал основата. Къде живее баща? В Ямбол. Ямбол. Ние сме пръснати от цяла България, така. Всъщност откъде сте я, кажете? Този да каже откъде е там. Велико Търново. Велико Търново. Велико Търново. Ямбол. Аз съм от Ивайлоград. Варна. Бесера от Варна. Още взето разделени сме севера и през Балкана, севера и юга, двама на двама. Цяло лято мога да обикаляте цяла България, да всеки да организира концерти в родния си град. Да. Може. Само аз искам се защитил от дебе смисъл от тези неща, дето и разправят, че съм бил нещо строга господарка, не. Взискателен си? Не, в смисъл става просто, че живеем някаква 2012 година. Имаме усилатели, които хората не са се сънували. Във всеки магазин продават китари. Смисъл някакви неща. Това е правен от един варненски човек. Галин се казва, страшни неща прави. Страхотен усилател. Всичко е чиста лампа. Вече имаме достъп до някакви неща. Не, чакаш една китара се появи в България и се сбият 10 човека, кой да купи, се нацака и така нататък. В смисъл, това, което каза на Андрея баща му също за е така. И не, ще бъде много грозно от наша страна да не си положиме този труд, който. Така. По-трудно ставаха нещата и с. За да имаме възможности, ще тъпо го правим лошо. Затова имам претенции. На времето как вадихме първите текстовете, спускаш кастафона назад, връщаш. Или хващаш това? Някой англоговорящ. Той музиката такава, да, ако имаш такъв късмет. В моя район няма смисъл. Хасково надолу се говори само, всички сме франкофони. Всичко франкофони, чат пат, нали, малко така майчин. Такива неща. Трудно беше, смисъл. Аз надил песните, още ги знам на някакъв такъв мой английски. Да, аз си спомням, че се пишех с български букви разни песни на Битълс. Виждал съм такива текстове. I give her all my love. Ама то още ги има. Аз имам едно приятел, че още продължава така. Зрител, здравейте, добър вечер. Ало?
Ало? Да, здравейте. Здрасти, Владко. Здрасти. Здравейте, Хайбам. Здравей. Здрасти. Здрасти, Роко. Бати Владо се обажда. А, бати Владо. Почти на 100% бях сигурен, че се обажеш по някакво време. Здрасти. Чакай, че не знам на коя камера трябва махам. Здравей. Бати Владо. Аз да гледам право пред мен. Велико куче. Ело, ето бати Владо. Владо Шуменски, сме се опознаваш го добре. И аз ти махам. Okay. Познавам, а как ви не ме познава? Нали се виждаме от ракия на магия на ракия магия? Така да. Само в началото okay. Се виждаме, после вече сгубиме фокус малко. Те. Кво става, Владо? Кво става? Железен ястреб презяжда черния ми дроб. И това е със една друга формация, беше няма да може да сгубиме цялата история. В смисъл, аз текста ще си го спомня, обаче не сме го пробвали нито веднъж. Ти откъде ни гледаш, бе? От Бургас, откъде то да ни чискат са фаща някъде. Как е звука там? Добре ли чуваш? Перфектен е. Браво. Добре. Перфектен, перфектен. Как е морето? Ай, Руко, забийте, че не съм въгледал до сега. Как е морето, ай, водата като сълзалия? Да, всичко е 6. Е, сега ще посвирим специално. Добре. Едно парче ще те поздравя. Е, че си... Аз много си го обичам, бачи Владо. И той е мене. Той не е Шуменски. Нека да има обич. Бачи Владо е голям. Нека да има. Много благодаря, че са Влади. Поздрави на Бургас. Поздрави на Бургас. Той е още джулайски, сигурно. Не, как. От Иракли. Вие какво правихте на джулая? Ами я... Аз бях на Бъркстока, не знам, тая година малко... Извинявай, здравейте, добър вечер. Да не ги караме да чакате. Здравейте. Ало. Да, здравейте, добър вечер. Здрасти, Васко. Познавам всички пичове от групата. Ама, пуснете го малко свиранчо, бе. То не му се чува китарата на това момче. Не знам как е звука. Там режисера чува, смисъл, няма проблем, ще бъде коригирано. Ние нямаме представа на винка как си рекушат. Цялото предаване, яко свирите, обаче малкият въобще не се чува под нивото е. На смисъл на другите като... При нас се чува, тук е идеално. При нас е тук добре. Е окей, наистина. Казвам ви от София как се чува, иначе бандата е жестока, поздрави пичове. А, е малинска, когато познава, бача за гала. Окей, живи здраве. Добре. Така. Казвай. Та, ще ти кажа, че бях на фестивал. Той имаше много фестивали, между другото, за джулайна, по морето, навсякъде. Аз бях на Бъркстока. Преди доста години съм те гледал и те, и там беше доста по-различно, много така много яко сериозен беше. Фестивал. Здравейте, добър вечер. Ало? Ало, тази вечер голям наплив от зрители. Здравейте, добър вечер. Добър вечер. Благодарим, пичуви сте. Благодарим. Само по-яко да свирите. Ми, стараем се още, заето ще гледаме и го правим да, за напред. Така, благодарим много. Лека вечер. Лека е всичко, добро. Да викаш Бъркстока? Еми, групите бяха добре, нямам никакви забележки, просто много малко хора, малка реклама. Много фестивали, хората останахме малко тук и се пръснахме на 10 000 места. Имаме зрител, здравейте, добър вечер, тази вечер голяма атака имате, здравейте. Ало? Да. Васко тук. Да, аз съм. В ефир сте, здравейте. Да, много поздрави от крава да рибаш, където яде една хубава рибка по едно време. Браво, благодаря. Подобно. От Бате Пацо с Чичо и все така да свириш. Добре. Ако се сещаш. Сещам се. Кажи нещо за групата. И съм ти свалил, свалил съм ти табелката Георги Димитров, кога ще минеш. А, да ми я пазиш. Да ми я пазиш тая великата белка. Запазил съм тия и поне да сте минавали. Чичо не се е обаждал отдавна. Ще се обадим. Така, че... Времето е в нас. Добре, кажи се здраво си. Благодаря. Да не зарадваш, ще дека е така песен, като няма бира. А, бира има. Важно е човеци да има. Добре, благодаря, поздрави.
Значи Беркрок, ами аз мисля, да, че, е, тук, че е хубаво. Да. Това го видях от преди, сигурно преди от 8 години плакатчето. Тогава беше сериозно. Да, хората фестивалче. Ходят, може би не трябва да го правят на Джулай, според мен. Може и това да е причината, не знам. Но освен това, той си има място като един от най-симпатичните фестивали. Аз много обичам този фестивал. Мястото е страхотно, Берковица. Имаме зрител. Здравейте, добър вечер. Ало? Ало? Да, здравейте. Ало? Ало, да, чуваме, здравейте. Ало, да, чуваме. Добър вечер. Добър вечер. С Божия благослов. Обажда се отец Станимир Тодоров от Якимово, община Якимово, област Монтана. Здравейте, отче. Кръпка, устареваме ли? Не. Слава на Бога. Благодарение на рок-н-дрола. Точно така. Обичам го и винаги ще го обичам. И на карането на мотоциклети. Точно така. Аз също съм така любител на моторите и обичам да кормувам. И първи създаден в България клуб направих на Капиновския манастир в Република България. 90-та година началото, ама бяхме млади с тебе, нали? Никога не сме били по-млади от сега. Слава на Бога. Значи, винаги те гледам и те слушам и винаги съм казал, че никога няма да остаряваме. Когато беше рок-н-рола млад, ядахме кебапчета, имаше на Георги Минчев такава една песен, винаги си спомням, и никога няма да остарявам. Аз уча си и децата си. Кръпка, с теб бяхме 90-та година, когато ти свириш. Бутахме системата. А, така, бутахме системата. Точно. Ами бутахме. И бяхме на кръгла маса. Просто много те обичам. Бъди ми живичък и здравичък. Така, очите подрастващи на хубава музика, защото ти си професионалист и винаги можеш да направиш нещо за тази република. И за тая музика, и за този живот, защото живота, докато го няма рок-н-рола, няма да бъде живот. Просто ще бъде един кремъл и толкова. Е, това е идеята. Много ти благодаря, отче, за обаждането. Дръж се и не се предай, да се видим и да си изпомняме хубави неща. А музиката винаги ще има, щом има такива симпатияги като моите гости тази вечер, които са млади, свежи и изпълняват старинна музика. В много енергичен вариант. Добре. Благодарим за обаждането. И сега, какво ще изсвирите? Ще погледнем там, нали? Колко парчета? Точно. И пак ще продължим в същия дух, в смисъл. Зрител, здравейте, добър вечер. Ало, не стана връзката. Тази вечер много обаждания, което е добър знак. Здравейте, ало. Добър вечер, Васко. Добър вечер. Свилен, рожденик ли си наистина, бе? Кой? Свилен, онази. Не е Свилен, на Андрей баща му. Рожденник днес. Във Фейсбук пише, че си рожденник. Свилен е утре, ако не сме сменили датата на пътя. А, то ми вече да е ми рожденник. Рожден ден на теб, щит рожден ден, скъпи Свилене, честит рожден ден на теб. Благодаря да ви се баща. Фалшиво, но от сърце. Дами и господа, вие сте с предаването Карай да върви, това е блуса. Тези юнаци казват хайбол и сега ще изсвират малко як, див, суров американски рок, блус рок. Какво ще изсвирите? Я да видя листа. До къде стигнахме?
Jumpy Jack Flash, L.A. Woman. Добре, ще имаме Rolling Stones, The Doors. Три парчета. Не, вземи да. Си слайд. А, да. Така. Добре, три яки парчета от групата Highball Whisky със сода. Jumping Jack Flash е следващата песен. Така, ние, да, всъщност чат пат се пее там за мотори, за такива неща, и бензин, нафта и други неща. Така, та следващото парче ще свирим Rolling Stones по някакъв друг начин. И дега. Yes.
Е, така, минаме през тон, сега продължаваме с други така. Какво беше, ние някакви ренесансови свириме стара музика. Сега така малко. Сега ще свираме една песен на Дорс. Нали, както казахме, жени и влакове присъстват често. Е така, следващото парче на Дорс. Woman,
Сега ще се наложи да си настроя китарата в ефир. Понеже така се получи, да. Понеже нали сме босари и така си разстройваме често китарите, някой път забравяме да ги вдигнем. И сега ще свирим една песен на големия Боб Сигър. Пак става дума за жени. Какво да правиш? Тут... И още нещо. Да. И нищо повече. Жени, за едно от тези готини гаджета, дето винаги обикалят колорок, жените знаят всички песни, знаят всички думички, продават порчи, разменят касети и така нататък. Това е песента Розали, Боб Сигър.
Swing Kings and this is Vasco Krupkata Blue Show. Ей, това са момчетата от Highball. Забиха Боб Сигър, любиме ми Боб Сигър. Извинявам се, че така дойдох с хармониката, но много обичам този човек. Идеално си стана да живя в подготвено место. Добре, момчета, последни думи за тази вечершното предаване. Предаването карай да върви. Това е блус най-сетне. Много як блус и рок. Предполагам, че много хора седат и си викат, бе, те какъв блус свират, като не свириха нито едно блусче на Скорпионс. Ми да, малко блусовете на Скорпионс не ги знам. Се и на Металика не ги знам. Ги помня и на Металика не ги знам блусовете. За съжаление, в България все още има диджеи, които казват сега едно блусче на Скорпионс. Така ще изсвирим един блус на Скорпионс. Вчера слушах Still Loving You на Френски. Беше много забавно. Не. Така, някой телефон, така, добре. Последни думи, момчета, Роко, кажи последни думи за тази вечерното предаване. Ние много се радваме, че сме тук, благодарим. Нали, искам всички хора да кажа Long live rock and roll! Дил ми е любимец. Да живее рок-н-рола е единственото нещо, което мога кажа, защото рок-н-рол е последното нещо, което освобождава душата. Не си мисля, смисъл хайбол, още веднъж казваме, не е някаква висока топка, ние не се правим някакви интересни хора. Просто уиски със сода ни обичаме. И така. Дамо сме ви харесали, защото това сме ние. Това е положението. Ако това е положение. Не ви харесва, сори. Има и други хора, ние нямаме такова тежка претенция, свилка. Последна дума, приятели. Последна дума, на здраве на всички, хайбол е международно питие, така че, enjoy! Добре, пардон. Господин Шлайк Цойгър, как се казва на немски? Извините, ами, аз се надявам, че сме доставили удоволствие на публиката, която ни е гледала през това време. На нас това не е целта, когато свириме на нас да ни е удоволствие и да оставяме радост и удоволствие на тези, които ни гледат и слушат. Рок-н-рол и блус! Хайбол, дами и господа! Предаването карай да върви, това е блус. Следващата сряда ще се видим отново тук. От мен чао, оставяме в ръцете на тези юнаци, които имат страхотна енергия, имат поне 2-3 собствени песни, които чухме тази вечер. И много яка енергия за рок-н-рол и убийствени кавър версии на парчета. Хайбол, Роко! Следващата песен на великия Рори Галагър е там отзад. Му видяха на негова снимка. Сега, ние не сме велики, но ще се опитаме. Това е трибют, уважение от наша страна към този гений, който не много хора познават. Песента е Moonchild, свилката си. You wanna move down.
Беше нашата волна интерпретация върху Рори. Сега с вами свирим още една стара песен. Ега, пак трябва да се разстроя. Аз нещо... Така, не всеки път успешно. Сега ще свирим едно парче, което се казва Memory Pain. То всъщност... Аз на Memory Pain не знам кой е автора. Тя е много стара песен. Джони Уинтер свири, Гери Мур свири, Бога прости. Всички... Така, хубава песничка. Memory Pain. Memories, all the tears I left behind.
open. When it took me right, give me a hold. Baby, baby, baby. You took me right for supper. When it took me right, give me a hold. Memories on a stupid beach, that fast it Сега ще пристъпим към нашата последна песен. Ано, нашето обичайно пожелание към общо взето всички неща, които не вървят добре, към хора, които се правят на неприятни. Смисъл, и така, смисъл, имаме си един такъв личен поздрав. Представяме го от сърце към всички. Така, обикновено с това парче завършваме нашите концерти и то ще го свършим с него. Следващата песен на великия британски поет Ian Fraser Kilmister, накратко наричан Леми, моят личен гуру. Така, литературен. Аз много го уважавам. Парчето God Hill.
gonna go. Goodbye for you. Getting my little message. I hope you hear me. It might be the last word. Hope you're the crazy. You can gonna kill. Right? I can gonna kill too. All of us can gonna kill. Everybody gonna yell!